Аз съм Иван Григоров и съм председател на Съюза на българските национални легиони. Всяка събота вечер, 19 часа и 20 минути, ви представям другата история. Днес ще ви говоря за събитие, на което съм съвременник и което стана на 1 март 1941 година. Това е присъединяването на България към Тристранния пакт и влизането на немските войски в България. Тъй като по това време Германия и Съветския съюз бяха съюзници по силата на пакта Молотов-Рибентроп, комунистите имаха едно отношение към този акт, а по-късно, когато се развалиха отношението между Германия и Съветския съюз, изкараха друга теория, че това било, един път казват, било окупация на България, друг път казват, че това било сателит, България станала сателит на Германия и до сега пък тези тяхни теории се развиха в становището, че България претърпяла трета национална катастрофа с този акт. Нека да видим дали това наистина е така. Една политика се оценява по резултатите, които носи на народа. Какво спечели България от присъединяването си към Тристранния пакт, което беше един неизбежен ход на българската дипломация? Първо, спести си войната с Германия и човешките и материални жертви, които следват от това. Второ, придоби Южна Добруджа, която и сега е в пределите на България. Трето, успя да спаси българските евреи, които тогава бяха 48 000 души, което показва, че България не е била толкова зависима от Германия, защото това стана въпреки волята на германските управляващи. И четвърто, макар и за кратко, България успя да постигне своя идеал за национално обединение, като постигна почти етническите си граници, които не са измислени нито от цар Борис, нито от тогавашните управляващи, а са фиксирани от историята, от Сан-Стефанския договор и от указа на султана за създаване на българска екзархия. Присъединяването на България към Тристранния пакт стана с подписването от страна на министър-председател Богдан Филов на един протокол в двореца Белведере в Виена в тържествена обстановка. Този протокол има само 3 члена и гласи. Знам ги, имам ги, текста го имам по вестник Зора и Утро от 2 март 1941 година. Член 1 гласи: България се присъединява към Тристранния пакт. Член 2 гласи: когато се отнасят въпроси за България, неин представител ще бъде викан на заседанието на една специална комисия, която разглежда тези въпроси. Член 3 гласи, че към протокола се прилага текста на Тристранния пакт. А самият Тристранен пакт също е много кратък и има 6 члена. Него също го имам от вестник Зора и Утро на 2 март 1941 година. Той гласи: Япония признава правото и зачита ръководството на Германия и Италия да установят нов ред в Европа. Член 2 гласи: Германия и Италия признават правото на Япония да установи нов ред в Великоазиатското пространство. Член 3 от Тристранния пакт гласи, че трите държави ще се подпомагат с всички средства, военни и така нататък, ако едната от тях бъде нападната. Член 4 гласи, че за прилагането на този договор се учредява комисия от трите държави. Член 5 гласи, че този договор не засяга отношението на всяка една от страните спрямо Съветския съюз. И член 6 гласи, че договорът влиза в сила веднага и се подписва след подписването и важи за 10 години. Глупост е това, което Михаил Топалов разправя, че цар Борис дал по 10 000 лева на всеки германски войник.
България влязаха 650 хиляди германски войници и ако наистина бяха им дали ни толкова пари, нямаше да остане нито един лев в държавния бюджет. Такива неща може да разправя човек, който въобще си няма понятие как се харчат бюджетни средства. Тогава имаше Народно събрание, имаше финансов министър, в Народното събрание имаше опозиция и изобщо царя и царското семейство живееше от така наречената цивилна листа, която определяше една определена сума, гласувана от Народното събрание. Ако цар Борис се разполага с такива средства, той може би щеше да плати дълговете на брат си княз Кирил. Княз Кирил има много дългове към чехословашки банки, тъй като когато Фердинанд напуска България, той напуска с цялото си семейство и княз Кирил. Там завършва княз Кирил агрономство и понеже му се пада едно наследство в Чехословакия, води дело и всичките му адвокати са казвали, че делото ще го спечели, той тегли кредити, дължи и хонорари и така натрупва определени дългове, големи дългове. Обаче, за съжаление него, той загубва делото и трябва да плати тия дългове и тия разноски. В двореца непрекъснато са постъпвали, това свидетелство от служители от двореца, полиции, изпълнителни листове и царя е наредил само да се събират и нито един от тях не е платил. Към Тристранния пакт са се присъединили, той е подписан през ноември месец 1940 година. Към него са се присъединили Унгария, Словашко и Румъния. България е била канена, но е лавирала и е отлагала. Обаче идва един момент, когато Италия напада Гърция, а войната там се затяга и германското командване се изплашва, че англичаните могат да стоварят войски да направят десант и те действително го правят, само че в малко количество и биват изтласкани. И може да се открие нов Балкански фронт. За германското командване става жизненно важно да не допусне такъв фронт. И тогава сезира българското правителство, че рано или че напролет ще премине пред България, за да удари Гърция. И българското правителство след едно среднощно заседание решава да не се конфронтира с Германия, да не допусне война, да пропусне германските войски, без да участва в тяхните бойни действия. Това налага именно България да се присъедини към Тристранния пакт, за да се оформи присъствието на германските войски в България, а да не бъде тя третирана като окупирана. За останалото ще продължим следващия път.